Кое най-много ти хареса на лагера? Тропките и игрите. Стрелянето с лък. Аз съм за първи път на лагер и давам 10 от 10 за лагера. Лагера за моето дете беше едно уникално преживяване. За моето дете лагера беше едно наистина невероятно събитие. Чакаше го с нетърпение. Става много по-самостоятелен. До ден днешен бих казала, мисли и споменава таеквондо лагера. Много учители деца, с които много приятно се работи. Много съм впечатлена от организацията. Всичко е под контрол.